Здравейте, казвам се Соня Спасова. В момента съм главен асистент в катедра Култура, историческо наследство и туризъм при УниБИТ. Завършила съм специалността информационни фондове на културно-историческото наследство тук. След това продължих своето образование в магистърските ни програми и имах възможността да се явя на конкурс за докторанти и успешно да защитя своята дисертация. За студентските си години в УниБИТ мога да кажа много неща. Едно от тях е, че тук открих приятели с общи интереси, които и до ден днешен сме много близки. Но това, което може би е различното и уникалното при нас, е, че студентите изключително активно работят в най-различни научно-изследователски проекти. И понеже научно-изследователски звучи понякога страшно, всъщност това са моментите, в които ние станахме много близки с нашите преподаватели, а и помежду си. А и това така тласна моя интерес да видя, че науката не е страшна. Науката е много интересна и когато човек е вътре в нея, тя може да се случва с лекота. Осмелих се да стана преподавател, тъй като исках да разпространя това знание, да имам възможност да разказвам и аз на другите за тази интересна част от историята, която представляват обектите на културното наследство. Признавам се, че това беше едно смело решение, чувствах се неуверена, но когато започнах да работя с студентите, установих, че това е точно този аспект на работата, който ми доставя най-голямо удоволствие. Науката е наука, проектите са проекти, но контакта с студентите, дискусиите, търсенето на истината, споровете, имаме различни ситуации по време на преподавателския процес, мога да кажа, че това е най-голямото предизвикателство. И когато се прибера вкъщи удовлетворена, след един хубав ден с студентите, смятам, че давам това, на което съм способна. Разбира се, аз съм винаги честна пред студентите, човек не може да знае всичко. Живеем във века на информацията, така че всичко може да проверим. И това откровено отношение между нас, смятам, че носи за един комуникативен човек, това може да донесе много голямо вътрешно удовлетворение. По време на следването си тук имах възможността да участвам в редица практически дейности, които са неразделна част от нашия образователен процес. Когато човек отиде, види и докосне нещо, той остава познато и близко до него. Участвала съм в редица археологически разкопки, работа на терен, практически дейности в културни институции, като музеи, библиотеки и читалища. Възможността да съчетаем знанието с практиката е това, което университета ни дава. И днес този подход в обучението тук е факт. Все по-активно с студентите работим на терен, правим самостоятелни проучвания, което е полезно за самите студенти, тъй като това им дава възможност след това да имат собствени публикации. А това вече е научен принос. Студентите при нас още по време на своето следване вече така имат едно поведение на учени и трупат опит. Това, което мога да кажа на нашите бъдещи студенти, заповядайте, елате при нас, за да видите колко интересна може да бъде науката и колко интересни хора можем да срещнем тук. Хора специалисти, хора добри преподаватели, които могат да представят историята пред вас като една приказна картина.